Какво ста, хора? Аз съм Стандин. Аз съм Форбо. Аз съм си 2502. И тук сега днеска ще снимам в България. Това е първият ми клип. И ще покажем развитието и ларпа. Така, ето тук има малко протекаски, наградници, панталонки, бутушки, мечове. Тук имаме нещо така, скелетон спаунер. Тук про единички, аранки. И да, аз съм ранг варорд. Тук има малко материали за полшанки, барутче, колбички, фарки, стрентки, спити, стрентки нямаме, обаче с хиотки, хиотки отново и тук малко разлъкано, ще оставим тия колби. Така, ецето, ето ми го ецето, 10 лега, 300 над горе-долу 300 голденки. Тук сега фулката аз не събия. И ще има PvP клипове, следващия клип може да е томбола. И сега отиваме ларп. Така, основни. Ларп правила. И аз живея тук с формото и TT2502 и TT2502 Prime, форма VIP. Ето, Owner, Crossfire. Каналът му ще бъде в описанието. Мод Удати си Big Incredible, Flux, So Much са модовете. Хелпъри са Captain, Heimgard, Arrowbull и Shepherd. И тук прочетете си правилата. Следващия ларп е Warp Shop. Оттам може да си взимате работи. Ето, Void Crate, Rare Crate, Coins Crate, Legendary Crate, Mythical Crate, Ocean Key и да. Така. Warp PvP Arena. Тук ще на този атак. Тук ето сега ще кажем да кажа така е на YouTube. Кажете така е на YouTube. Ето тук този план Gift сме. И така, това е Warp PvP Arena. Ако никой няма каже. Warp Parkour. Там за упражняване. Сега да пробвам да го минем. Не ме бяха много джамповете, но не сме много развити, но все пак. Ето паднахме. Сега на следващия ларп. Така, ларп фокуса. Там това е отново главното PvP. И така. Ето тук се мелят, даже. Чакай се. Кой се мелят? То стара просто единичка, но така, следващия ларп е Там стои... Там стои Хелоид Ви. Ябката пие. Ябката бате. Warpaint. И тук Digital. Там поръка с Хелоид Ви. Миналия ви гледах клана на Digital, но той е дизбан на клана. И така. Warp Nether, отново там се мелят. Там се правя на работата. Аз предимно предпочитам на Nether. Така. И това са Warp Ranks. Има VIP, Elite, Warlord, Legend, Titan и Prime. Ето тук са командите на Prime 36 лея. Titan, Legend, Warlord, Elite и VIP. Значи Warp Crates. Имаме Warp Crate, там може да си пишете воте и вотите за сървъра. И може да си отваряте Warp Crate и Coins Crate. Може да си купите Rare Crate, Legendary Crate и Mythical Crate. И да, с Coins. Ето 6500 Coins. Може да си купувате ето тези работи. Coins Shop. Така. Ето. Това струва 25 000. Това струва 25 000 също. Ето, това струва 50 000 coins.
Този кит струва 15 000 и този мисля, че ще расте. Да. Следващите ларпове. Warp Event, след Warp Event. Доста добре направен. Така. Warp Event. Warp Force. Warp Force е доста лесен. За наша радост. Ето. Следващия Warp е Warp Labyrinth. Лабиринчето. И той не е толкова труден, но не съм успял да го минавам. Warp. Следващия Warp е Warp Sprint. Warp Sprint е доста труден. Следващия Warp, драги зрители, е Warp Leaves. Warp Leaves, така. Ще играем. Warp Leaves, трябва да имаш късмет. Я. Warp Jump. Warp Jump е лесен. Доста лесен. No. Warp Snake, тук Fox, Very Incredible, So Much и Crossfire билдва Snake. И последния PvP event, ето тук може да прочетете правилата. Така, сега можем един път да скочим в дупката. Малко се помелем с проти единички. Kit Elite. Кажем с Kit Elite. Само си оставим голденките. Така. Така. Ето тичите идва. Така, една фарка, стрендка, спидка. Взимам тук две голденки и скачаме от дупката. Така. Ето очичето. Сега пине. Първо няма китове. Хайде. Хайде ги Сами се зареди кедри. това, аре би. What the fuck, не мога оцеля. Дроп. Ох. Дроп. Умряхме и драйв. И това е шутка. Хора, чао, чао.